Не, лажете. Шише това е. Не, будувайте, па греота е. Не, чута. Греота е. И аз съм грел книга не въжали. Така ли она сега, готово? Айде, шише. Чекай. Знаеш ли на песната? Историте, ko се договаряли колко да фана. Миско ми го фана, мамо. Лепко му. Абе, база е свет на YouTube. Виж го. Стварно нема да ви видя това таква. Аз не си знаем. Шишето така става. Що е, ма? Чути, ма ти да не сме готови. Кой да не те доктор? Ама няма да влезеш, Вито. Много ми гали. Не знам, дай ми твора как ти да Плате по оградите, пръскано е, значи има отрово на пасапай. Не знам твора, дай книгите да пагаше. Преди се от това отрофе. Ядена ли си ти, Флора? Да, преското. От кога не си ядена? Я Наташа вчера не сме ядена. И аз всяки дам на Флора. Авай. По-добро ти славиш. О, бе. Бегайте. Как си дам? Па съм прат ми на YouTube чак. Вземи го. И да, Маргарита. Паштета. Това си е фърлено, видено. Оно по-напред. Со ножици за конци сечени. Шишето е се. Доста шубава е майката сега. Феко, фана ме те покада. Те да седнам и ява ли ти нищо? Чекай, жена ти да фанеме малко. Абе, няма Кико, тръгне ми се, не ми върти от около. Ти помагаш на майка ти, не си мала. Сади ви едно друго, како? Доста те бе. Лустър ми. Не, Знаеш ли мене? кратка ти е, шубава ти е косата. Лустър ќе да направят. Не, убаво е постригува. Кой ќе да направи лустър? Шо Убаво е сбориш? постригува, Арне. Арне. Па? Гледай ме, мене исто по мене, тешиш. Шубава ти е косата. Шубава ти Доле ти на Си главата. дратото тука. Ке ти солести на главата, раят ќе видиш, будало, ке си измиеш, ке се дотера. Мори млада, ко беше ногуба беше, сега много си чудиш. Много млада, на млади години ногуба беше. Абе, найде да ти го дам телефон да си ме тази страна. На, си от камера. Ами държава е крива. Не, и държавата е крива. Не. Той тръгнал по други пички, той вајка остава, бая сама жена. Не се изволи. Нема да бегаш, Флора, дома не ќе да ти дойдеш. Няма да си мръднала. Флора, Разбра. Няма да си мръднала. глупости нема правење. А що не се Доста, кажеш? па? Ами как, шо? Малце. Ке те шиша. Няма да си мръднала, ти кажа. Не, па всяки викам от социалното дом тука. Шо мислиш ти? Убаво е. По-обовака. Ти не заебаваш уште ли? Скромно бръм, замани со чешево ти готово. Шо и фали, видиш убава е. Да. Дома, ще вземаме да ти изпръскам, Флора, врати се вамо. Флора няма да си избегала, ќе те дадам по дръби под камък Не, и ти степа. нека она мисли ќе се бои, не бои му нешто така. А тоа ж ја келава ќе ти шиша. Ќе ти се смеат сите, шо не? Седи мадро тука, ти. Да Тоа почна да да виж ме како чеша имаш. се луѓе. Малце. Шо се дереш, моля мајка ти? Шо се дереш, крамајка? Како мора? Абе, како Милена? Милено, Бошки болните тука. жена со болби. Малце, значи она треба да е паметна самата. Флоро, за твое добро ќе отидеш начко и другите деца ќе ги наполниш. А, па гај ли ти те? Бегай. Кој? Кај си весела? Абе, ви бегай вамо, бе. Си е прскан. Ева како зоки најбово. Па бака, ја викам бака, Дънчев. И боцки ги си прави. Зоки. Много ли е мајка и син, много вече. Која се нема? Ајде сега седни ти тука. Ја викам по-кръско по-волно. Джам, отмъжу. А който е? Дервен.
Скаданче? Имаш Скаданче? Скаданче? Фани от таму на... Малце фани от ли. Устер машинката треба.